на здравици, при повдигнато настроение и силна музика в изпълнение на фолк певицата Десислава. Видеа, качени в социалните мрежи, показват как повече от 15 души празнуват рожден ден. Мястото и датата също са отбелязани в клипчетата. Банско, 12 февруари 2021 година. Празненството продължава до ранни зори, поне според едно от последните видеа, качено в 7 сутринта в събота. От управата на хотела потвърдиха за България On Air, че в петък вечер в ресторанта е имало рожден ден с участието на певицата Десислава. Според тях обаче хората са били около 12 и празненството е приключило в 22 часа. И днес хотелът е пълен, но никой от партито не се появи, докато екипът ни беше на място, а певицата Десислава не вдигаше телефона си. Работещи заведения се оказа, че има и в София. При появата на проверяващите обаче, барманът дръпна завесите на входната врата и да допусна служителите на РЗИ и полицията в обекта. Зад завесата се оказа, че барманът не е сам. Няколко минути по-късно проверяващите бяха допуснати в заведението. Не се установиха клиенти в случая. Осигурени са дезинфектанти за плоти повърхности. Имаше само едно лице, което беше вътре. В случая е барманът. Час след полунощ проверяващите се натъкват на компания в това заведение в столичния квартал Люлин 8. Проверяващите обаче не бяха допуснати в обекта и останаха да чакат пред него с часове. Няма как да се влезне с взлом, затова ще изчакаме, за да установим всъщност какво има вътре. Глобите за неспазване на разпорежданията на здравните власти са от 300 до 500 лева за физическите лица и от 500 до 2000 за юридическите.